другото, което можеш и да виждаш. Радио Бинар. И аз съм Бояджиев, гост в днешното Разкажи се, музика, джаз, плюс въобще всичко на куп с един любим радиоглас. Как се чувстваш в едно подобно студио, където дори могат и да ти видят каскета? На кого съм любим радиоглас? Би как на кого? На цялото наше поколение? Ми, за съжаление или за добро, нямам нищо общо с радиото вече колко? 8 години. Преди 8 години приключих с радиокариерата. А защо не стана музикален радиоводещ, бе Яшев? Ами, този точно въпрос никой не ми е задавал. Много често са ми задавали въпроса защо не стана спортен журналист. Ние с тебе, понеже по разни купони с китари и такива неща сме се увеселявали и винаги съм се питал, човек с такава музикална култура като теб. Ами тръгнах на времето с новините, с писането, после с политиката след 90-та година, в смисъл публицистичните политиката като да. Нейно наблюдение. Да, да. И оттам много трудно има излизане и връщане. Тоест това е наркотик? Вероятно. Не, напротив, отвратително е. Той и наркотика е отвратителен в известен смисъл, но поне за малко създава, да. Вероятно, така твърдят, аз не съм пробвал, да. Създава някакво удовлетворение, удоволствие, удобство, илюзорно и така нататък. Ти мислиш, че докато чрез политиката е нещо, да, и заниманието с нея е нещо отвратително. Да. Че музиката, която слушат политиците в момента, до голяма степен предопределя това, което са те. Ами всичко е в един кюб, както се да. Казва. И то не се отнася и само за политиците. Защото политиците не са нищо друго, освен една доста представителна извадка на населението, така да се каже. Тъй вкусовете, езика, на който се говори, и музиката, която се слуша, са свързани неща в един кюб, заедно с начина на мислене, с мисленето изобщо за нещата от живота. Белгийците са казали, човека, това е неговия стил, нали? Да, и накрая, в края на краищата, резултата от това съжителство съвместно е и начина, по който човек живее. Имам предвид качеството на живота му. Защото съм убеден, че мизерията, в която голяма част от българите живеят или си мислят, че живеят, се дължи на такива неща. Тя е в главите им. Тя е в главите им, да. Да, защото никой не може да бъде по-глупа. Тоест, опитват се, да, нали така? Отколкото са. За глупостта граници няма, според да. Мен. Всеки твърдеш, че всеки не може да дадеш, да. Всеки може да постигне повече. Добре, да се върнем към теб, към твоите първи музикални спомени. Ами, аз не знам дали е ставало дума, че моите първи музикални спомени са 7 години зад пианото. Говорили ли сме за това? Не, най-малкото тук в това предаване. Тук колегата ти Жоро Папакочев ни говореше за други негови свързани с един хор. И нашите родители на времето ни тласнаха с брат ми да учим пиано. Това не беше някаква родителска мания да ни правят музиканти, нищо подобно. Вероятно по-скоро е било желание за разтваряне на хоризонта пред малките момчета. И ние 7 години, може би не много старателно, но така или иначе ходихме на уроци по пиано, свирихме, имахме учителка,
едно обстоятелство за това вероятно е помогнало. Живеехме през няколко къщи или съвсем близо с един голям български пианист и неговата майка ни беше... Кой той? Ни учителка, Антон Диков. Перфектно. Та това е в някакъв смисъл първия ми пряк сблъсък или сприятеляване с музиката, или не знам как да го нарека. Сега, понеже и Аерогара София се присъедини към френски и белгийски гари, където има пиана там, като си минал през терминал 2, идва ли ти, примерно, бях преди две вечери на терминал 2, но не съм видял никакво пиано. На излитащи, не на посрещащи. Да, аз минах през излитащи и отидох на посрещащи, но не съм видял пиано. А не, то вече е вътре, като минеш паспортните разните контроли. Да. Ами не съм летял със самолет от средата на октомври. Ясно, но дали те подкарва да... О, не, не. Не, не искаш. Не. Добре. Това, че съм учил 7 години да свиря на пиано, не означава, че днеска мога да изсвиря нещо. Не съм се и опитвал. Между другото, големия ми син след време, той е страшно музикален, той пък тръгна с китарата и според мен имаше и вероятно още има в него много хляб да се занимава с музика, но и той не го прави, освен за удоволствие. Това всъщност е най-важното. Всичко, което правиме, да ни достави удоволствие. Като че да, той го свири, той го прави за удоволствие. Както аз и него и малкият му брат, после съм по някакъв начин съм ги възпитавал музикално с музиката, която те са слушали около мен. Mm-hmm. По същия начин той сега възпитава моя внук, очевидно. Преди седмица или две научих следната история. Пътуват в колата, внука седи отзад в детското столче и по радиото свири нещо. И по едно време внука казва: спри това на мене, спри, много е тъпо, пусни Петучи. А Петучи е Джон Петручи. Понеже баща му е, покрай многото други свои любими неща, Dream Theater му е едно от любимите неща, и очевидно малкият 3 годишен вече младеж е толкова слушал, да, че си иска Петручи. Много добре. Следващия път ти пожелавам да бъде и Патитучи, а защо не и Петручани? Така че нещата са, да, това много за Петручани точно. Може би, не, всъщност и баща му и на това ще го научи, защото баща му има много широко, както и аз, впрочем. Разкажи ни сега тук твоята подборка на тази флашка. Широк спектър от музикални вкусове. Естествено, в края са ясно изрязани. Да. Компромиси няма от тук. Компромиси отляво, няма, там, да. Дясно, да. Ами на моята флашка нося най-напред, ти знаеш, виждал си ме в тия години на... Харесвах страшно постави... много неща тогава. Примерно слушах, любимата ми група беше Grand Funk, да кажем, докато други слушаха Цепелин и Пърпъл. Но не съм си взел Grand Funk сега, съм си взел друга песен, която е на някакъв полюс в известен смисъл, макар че пак е от широката област на рока. Песента Консуела, или там точното заглавие на полски. В моих мишлях. В моите мисли, Консуела. Да. На червените китари, една от легендите на соцрока през 70-те години и в края на 60-те. После си съм донесъл, опитвам се да ги кажа така като... После съм донесъл една песен на Dire Straits от, ако не се лъжи, 82-та година, Love Over Gold. Това е едно име на албум, където някои други неща бяха по... и са се качвали по-нагоре в класациите, доколкото си спомням. Тази песен, едноименната, не толкова, но аз нея си харесвам. Да. След това, понеже останах с впечатление, че по някакъв начин искаш да видиш как музиката е белязала и точно, така да се каже, житейския ми път. Да, и журналистическия такъв. След това, ако не се лъжа, нося
една песен на ФСБ, Високо, високо, една песен, която се появи 89-та година, малко след промените. Преди промените, т.е. тя се появи преди промените. Аз с нея имам едно конкретно преживяване, че в началото на 90-те, пък след промените, участвах лично и този така срешаваща... Всъщност измислих нещата. Един клип за тогавашната... предизборната кампания на все още тогавашната опозиция СДС, който клип беше направен изцяло на базата на тая песен, след като питахме авторите, разбира се, дали са съгласни. И този клип беше направен някъде тук и студията на радиото, но не от мен, защото ние нямахме право тогава, работещите тук, нали, да участваме в такова нещо. Бяхме инструктирали хора, които минута по секунда бях написал къде музиката да се извади, къде да се прибере, откъде да се вземе, да се върже с текста и така нататък. Тази песен за мен има. Пазиш ли го клипа някъде? Не, не. О, Боже. Той вървя известно време в тая предизборна кампания, общо взето по-скоро кратко време, и в един момент там от самата партия си го прибраха, защото някой беше казал, че звучал прекалено интелигентски и много, много меко. Меко. Тогава бяха на мода други... Хардлайн. Под други неща. И да. Го смениха, ако не се лъжа, с някакъв клип с нещо на Вагнер. Може би беше по-така. Да. Не са били Валкирии. По-добро като музика, но може би на Валкириите. Не си спомням. Добре, апокалипсиса дойде. Да, и... Така, това е третото. Четвъртото, което нося, е едно парче от един любим мой изпълнител, от един любим мой концерт, който съм гледал сигурно 10-15 пъти. Концерта на Род Стюарт в Royal Albert Hall през 2002, може би, 2004. Мога да го гледам до безкрайност. А където е съчетание между неговите рок парчета и... Той вече блуз беше започнал да прави тогава. Беше почнал да... И него беха излязли вече първите, може би, 2-3 албума от тази негова поредица The Great American Songbook. Да, да. Парчета на Ella Fitzgerald. Та парчето, което нося обаче, е по-скоро от неговата рокаджийска... И е всъщност един дует с едно момиче, което след това съм търсил, но то така и пропадна и не направи кариера. Казва се Ейми Бел. Ще чуете това парче. Да. И петото нещо, което съм сложил на тази флашка, е една песен на Даяна Крол от... Не е пък концерт в Париж, пак в началото на века, май 2002, ще чуете и нея. Това е вече моя джаз период. Да, сегашният ти период. Сегашният ми период, да. Е така е, хората върват към джаза, през блуз, през Дар Стрейтс, да. Нали? Това е съвсем логично. Мислиш ли, че можеш да се съгласиш или докъде можеш да се съгласиш тази парафраза? Кажи ми, коя е твоята музика да ти каже кой си? Примерно в различните етапи на твоята кариера. Ами да, в някаква степен, макар че всички подобни обобщения сигурно е... имат склонност малко да изкривяват нещата, но в някаква степен, да. Добре, и последно, ако разрешиш така, изкуството на импровизацията зад микрофона, въпреки че в повечето случаи ти имаш писано слово, но или си имал писано слово, но винаги спрямо събеседниците си ти си импровизирал. Аз си спомням момента, неделя 150... Естествено, няма друг начин. Няма друг начин. Така, помагала ли ти е именно музиката в такива моменти? Не съм се замислил за това. Може би. Но знам със сигурност кое помага и кое е най-важното за добрата импровизация. Слушаме те. И пред радиото това вероятно се отнася и за телевизията. Което... Доброто писане преди това. Имам предвид не да имаш написан текст в момента,
Да. Имам предвид да можеш много добре да пишеш. Много грешат тези, понеже е пълно с млади хора в нашия занаят от много години, които смятат, че писането е нещо и че важното е така, каквото ти дойде. Да, и картинката, която продава. Не, най-важното за тези неща е да можеш да изразиш ясно, точно, без двусмислици и атрактивно и интересно някакво съобщение в писмен вид. Е, ако трябва и двусмислици ще сложим. Е. Особено сега. Да, но понеже има голям проблем в журналистиката и често пъти в новинарството, че поради стилистична и езикова неграмотност се получават смешни двусмислици в рамките на едно изречение, които не са търсени. И от тях се раждат вицове, затова това имах предвид. Е, ние няма да си пожелаваме сега полегнали Тодори и подобни неща, а с хубавите твои музики си пожелаваме една хубава нова година, малко по-хубава от предишната, ако може, от теб. Ами, да сме живи и здрави всички. И аз съм Бояджиев, тук, Радио Бинар. Радиото, което можеш и да виждаш. Радио Бинар.